Здравейте, скъпи зрители! Днес ще играем Dragon Nest, по-точно с Асасин, 15 ниво. Айде, влизаме в битка с моя приятел. И той е Асасин. Асасин е нова класа, много добър е. Както виждате, има много яки скилове. В League of Legends е много подобен на Talon и Z. Доста подобни атаки. На 19-то ниво се отключва даблото на Talon. Дай. О, всичките. Много добър кастър е. Постоянно може да си използваш магиките. Бихме ли ги всичките? О, натам. С Асасина много лесно. Мога миниш на Абис. Мисиите. Дори и сам. Това е много яко. Айде ходим. Айде. И сега финалния стейдж с харпите. Да видим какво ще направи. Уоу! Много яко. Асасина, само да кажа, има една много яка магийка. Едни вериги, дет бият огромен демидж. Но тази така мисля, че се взема на 20 някой ниво, не съм сигурен. Или на 17. Но е много яка. И така минахме мисията. Каквото и турнало е. Опнато. И така. Нищо не ми дали.
Рефтална сега. Мисля да популяризирам тази игра. Малко българи я знаят. Но е много готина. Уверявам ви в това. Ще ви стане доста интересно. Тук има няколко класи. Мога да ви ги изброя. Така, значи аз не най-новата. Аз мога да дигна. То пък 9 ниво. Значи аз не най-новата. Има още Sorceress, Кали, друго, Академик. Имам два профила. Единия. Естествено и си вземаш различни работи. Ето сега, примерно, аз съм Чейсър, втора класа. От трета класа става Риван или Рейпър. Аз най-вероятно ще дигна. Момент. Да. Пак трябва да го правя. И сега трябва да говоря с Арчер, да, също другата класа. Има и също Клерик, т.е. главно съпорт танк. Ето, дигнах ниво. Сега нека си взема... да се отворя кутията. Adventure Bag, така. Добре. Имам нови атаки. Я да видим. Ставам невидим. Yes. На тази. Уен атак, така. Това беше общо взето, хора. Малък спотлайт на Асасина. И ще се видим скоро. Чао!